са супер интересни. Това е, този съд се нарича мортари. А в такъв съд, обичайно сортовете пшеница, които по това време съществуват, са много твърди. И за да мине през хронела, първо се налага да бъде изчукано това зърно, да не цяло зърно, а да бъде разбито на кърчета. Когато е за по-малки нужди ги правят в такива съдове, има и един чукала, каменни, където с твърдо обичайно древна тояга, начупват и тогава вече слагат на ръчната мелница. А много често при погребенията се установява, че погребните макарите са на насилително млада възраст, забити са доста изкрити. То е точно от това, защото в хляба са припадали много песъчинки и тези песъчинки са изтривали зъбите.